Ако бяхте инвестирали 1000 евро в Ethereum преди 5 години, как щяха да се развият нещата? Само след една година вашата инвестиция щеше да се е покачила с 430% или вашите 1000 евро щяха да струват 5300 евро. След втората година вашите 1000 евро щяха да достигнат 28500 или 2700% печалба. През 2023 година обаче нещата ще станат много зле, но все пак ще сте на печалба около 900%. През 2024 щяхте да си възвърнете загубите от печалбата, а сега през септември 2025 година вашата малка инвестиция от 1000 евро струва около 32 900 евро.